Ами за мен е екстравагантен, така, винаги пази една линия, това е Джордж Клуни, който аз му, така, му се възхищавам тайно, защото той в годините израсна като един доста елегантен, екстравагантен образ. Винаги е мъж-образец, как да се носи, как да се обличи, как да се направи. В смисъл, явно си е суетен, той това нещо е дори някаква суета. Така че Джордж Клуни ми е така екстравагантен образец. Вазов или Вапцаров? Вапцаров. Кое беше последното, което чу или прочете за себе си хубав? О, чудесно. Ами последното хубаво нещо беше... Обсъждахме в някакъв сайт, прочетох. Всичко, което беше казано за мен, бяха само позитиви, което не е нормално понякога. И аз като... Защото обикновено се чувам разни такива клюки и също мен негативи и това ме стресира, нали, като почета нещо хубаво. Написано просто е така, без да има намеса от мен, в смисъл да съм взели интервю или нещо от този род, бях тотално шокиран, но бяха само комплименти и това ме... Кой от тях запомни? Ами не, те си... Двама журналисти си говориха за музика, говорих за такива неща и... Така, сладко им излезе от устата да кажат нещо красиво и хубаво за мен. Че пееш добре, че си мъжът да, да, какво? Да, че съм. Първо той каза, нали, той е с много големи мечти. Винаги всичко, което прави е голямо. Той иска най-скъпото, най-мащабен. Да. Точно това си коментираха. И разбира се, говориха за музиката и за това, което правиш, съм нестандартен и просто не се вписвам в много от нашата действителност. Фак или манкъл? Фак. Кой е твой синоним за доброта? Доброта е... Щедър. Твоята социална мрежа? Фейсбук. Хляб или роял? Да, аз обикновено се лишавам много от... Всичко, което спечеля, аз го инвестирам в музиката си, нашия роял ще избира, защото хляб се някак си ще е такова, обаче музиката си иска средства, вложения психически, всякак.